Ида. Къде е? Бе, не знам я. Още ли бе? Радио Ида, не яда. Ида, М-И-М-Да. И едното и другото. Искам да, какво искам? Искам думата и искам да думата. Да си кажа думата. Това искам. Да, чай. Изпълняваш длъжността, идея и идентификация да. Идеологема, това е чужда дума. Идеологическа диверсия. Кратка почивка. Идея, identification, идентификация от английски или в дупето. Или изпълнителен директор, което е по-важно, защото е изпълнителен. Иво Дионисов. Неделя от 14. Неделя от 14 часа. И в люлин, и в младост, и на карандила с радост, в джумаята на корида, гори чак до баба Вида. Между Сопот и Заара няма мира всяка гара. То е нашата бида. Земелете слушам и да. Ида, абревиатура, значи Иво Дионисиев Спартак. Изроди дебили. Искам да. Какво искаш? Искам думата. Думата ще ми иска. Искам, не искам. Той да ми върна, аз ще му дам да се разбере. Изроди дебили. Спартак. По-популярно идиоти и дураки. Оставете го така. Спартак. Ида. Неделя от 14 часа. Искаш ли ябълка, чедо? Не. Искаш ли соледи? Не. Искаш ли снак? Не. Искаш ли швепс? Не. Боже, Искам и да искам. жива да не бях. Ще го кажа, що да не го кажа. Внимание! Драги зрители, това бе ми мили деца. А на тебе, а на мен, слушай и да всеки ден. И сега хубавата песен. И да. Аз съм Галин Стоев и предаването и да не успя да ми скъса нервите. Надявам се да го направи с вашите. Искаш да имаш, но нямаш. Здравейте, аз съм Мария Илиева. За да имате всичко, което искате, слушайте Ида. Това не е ит, нито пък иду, нито идиота. Тук има друга работа. Всъщност, аз съм Васил Василев Зуека, а вие сте с Иво Дионисиев и Ида. Здравейте, аз съм Йоана Буковска. Апнах, яш и говори. Не, яш и слушай. Много вкусно. Добър ден, аз съм Стефания Колева и обичам Ида. Моля? Да? Страшни глупости говоря. Проба. Говори Стефан Вълдобрев. Често като ме питат от кой отбор съм, и аз казвам: няма мое, няма твое. Светът е на берое. Няма мое, няма твое. И да, то е. Аз съм Пламена Гетова и обичам Ида.